И отключих боята. Че да минавам с моето 0 до 100. Но брат, знаеш кое яко човек? Кое? Съберем Како? и за НФС поем 5 човека. 10. 10 нямах толкова скоро. Че намериш? Чай си поправя колата. Значи щупена. Смени се, бе. Снова. Все още ли? Да. Щупено чисто, колото и бронята. Глупост. На моя екран не е. Ми на моя е щупена. А на тебе щупена ли ти? Да, бе, ти казвам щупена ти. Говоря, твоята бе. А, моята не. На мене пък ти е обратното. Да, бе. Те няма значение. Чакай, виж. Не тръгвай още. Сега щупена, чакай. Сега няма как да е щупена, защото... Щупена е. Да, щупена е фигурата на ти. Скриншот ли искаш да ти пратя?